Остава маняци, добре, най-добрия влог между другото. Съм Жанката, най-добрия влогър, за тия, които не знаят. Новия влог. Отиваме в четвърта. Събрали сме се много хора. Много ми е готино. Щом са в Токио, няма. Много филм накарам тази тротинетка с една ръка. Направям чувство, че ще се изсипя всеки момент. Съм се подпрял напреди. Колко не са подпрежи, де факто, то няма шанс. Жената много точно ева как се кача на тротуара, за да мога да минава. Много е хубаво времето днеска. Вчера голям дъжд валя, не съм излизал никъде. Буквално започнах влога и това беше единствения клип, който съм снимал цял ден, защото много валеше. Право беше ужас. И да. Включвам турбо мода и ще се видим като съм в четвърта направо. Що? Това не знам как ще тръгне. Да го мислите. Като кафе ли? Да, много работа имате там, много... Няма бе, що да има много работа? Трябва само да се оправи, сега като от майсторците ще го оправят за... Ко? Да. Нали искаш някой по-силен противник хем да имаш такова? Аз съм добър като цел, изкачват нови пазари. Това е много неочаквано между другото, виж, то ще даде такова. Гледай сега. Гледаш? Не, му личи, че не е барал топка от много време обаче. Личи, че не си барал топка от много време. Да. Ама аз на баскет и волейбол направо мега траш. Чай се разходя. Я включа. Как бе, брат, си висок маняк, как те на... Тя включена? Баскетбол. Това е най-рапърския спорт. Да, между другото наистина. Не го мога. Аз не ми се отдавам много, пък съм тренирал. Това ми се извади рамото предния път, ле. Кое? Брат, знаеш какъв як спорт, брат? Това дето с плажния тенис. Плажния тенис, брат, къде? Направо. Много ми се цъка. Аз имам талант, брат. В смисъл, имам потенциал да се развия, просто рамото ми ме спира. Станеш професионалист? Да. Не, аз това си мислих предния път, брат. Аз съм имал съм потенциал да стана някакъв мега голям футболист, ама травма е щяла да ме спре някога във времето, брат. Представяш Представяш си? Някаква паралелна вселена, Жанката да беше някакъв професионален футболист. Не е футболист, тенисист или нещо баскетболист, волейболист. На уния там на това ли? Що не на тя? Щеш да е много смешно. Що е? Нямаш да си... Нямаш да е влогър със сигурно. Да. Нямаш да е същия. Можеш пак съм влогър, ма да си имам оператор такъв да ме снима. Или аз да съм звездата, да не си ти звездата във влоговете, ами аз да съм звездата. Аз да те снимам. Да. Тогава ще да се обърнат ръчи. Това е много фън, бе. Не е забавно, да. Аз знаеш колко пъти съм смислил те да влогваме такова, ама... Аре, искаш да ми станеш оператор? Знаеш с кое не ми се занимава? С кое? С едита? С едита, брат. Аре, аз ще... Те не се занимава, ти нямаш един едит да ти е хубав. На всеки един клип едита ти е толкова... И знаеш какво? Знаеш какво съм забелязал? Не, моите едити са с хубава, смисъл последователни са. Ти просто вадиш и това и хората, дето те гледат. Те няма как много да го разберат дали е така, ама то се е те. Ти вадиш камерата, снимаш, просто съединяваш. Събираш всички кадри, так. Ама не, те си мислят хората. Не, така го правя да изглежда, ама не те, брат. Съединява много диалозите, брат. В смисъл, трябва да как бе? Не бе, сериозно играя си да ги честен кръс, бе. Не те лъжа. Мисъл, като има пример. Аз съм те виждал как слагаш 10 малки клипчета едно след друго и го качваш. Как бе, не, това е. Това е ако дейли влог. Това е, защото знам какво съм снимал, брат. Дали, ама знам какво съм снимал. Сега примерно като едитвам нещо от преди една седмица, го гледам цялото. Много ясно, аз вчера съм бил там, да няма забравя кое да изрежа, кога да изрежа. Махаш някакви прости, дето са прекалено празни. Това ти е монтажа. Това е дейли влог, бе, брат. Меле, сега мислих, че отидеш някъде с колата такова и че ще се върнеш някаква мега генгста. Взема ли? И аз идвам тук с котешката турбичка и вътре нося безалкохолен радлер и айрани. Безалкохолен радлер. Чай, да не покажем фирмата. Защото караш. Не. То между другото, тия реклами са най-таковата реклами. Каквото пиеш просто. В смисъл, то даже ти не го осъзнаеш, че е реклама, брат. То ти влияе в мозъка. Примерно, видяваш, че Емил Търъфа пи радлерчи, нали, такъв в магазина си, гледаш какво да си взема да пие и виждаш радлерчето. И то ще привлича вниманието му на подсъзнателно ниво. Защото вчера една момиченце ми писа, искаш ли ядки, видяло го е във влога ти. Да,
Ясно. Да. Знаеш какъв филма? Най-тъпите реклами са тези деца мега in the face, такова, защото никой... Ако дойдат и ти кажат, това е най-доброто, най-якото, ще се го вземеш, никога не се го вземаш. Кока-кола, зависи на какво ниво си. Кока-кола може да си позволят да го прави. Там е просто натрапване. Да, там е натрапване. От тези, дето не им трябва реклама, ама постоянно бохат реклама, защото да съществува такова, да го има. Много са големи, брат, много пари. Джеската маха. Момче да играеш този спорт, брат, много е як. Не знам как се казва точно, ама... Наистина. Може ли една снимка? Хайде. Предния път бяхме в отбор аз и Виксана срещу Илянски и това момче забравихме, че трябва да го питам и ги убихме, брат. Много тъпо, че не мога да играя, брат. Предния път имаш проблем. Да, много голям. Защо? Извадим се рамото и тук. Играта, но сега съм вас. Ой, това изглежда мега фън направо. Брутално е, брат. Брутално е, бе, човек. Илянския биш. Илянски винаги фейлва играта. Задължително трябва да е първо един, а после другия. Да е по-интересно, иначе може да си измислим правилата. Да. Никът някакви баби такова. Да, ма на нас не е по-хубаво, между другото. Ти са почет на тази. Една сладка кафрези. Не скарит. Това големи глупости, брат, знаеш колко хора ми писаха за този клип. Шкрилнах нов клип. Сега ще го покажа. Чакай. Той не знам дали ще ми даде да го видя. Той там сега излезна. Вие на премиерата в TikTok сме в момента. Дай да я видим. Отиваме до парка. Брат, виж ми телефона. Тук е World of Warcraft. Виж ми то също е карт холда. Модерни работи. И как е? Аз съм чувствал субтитърчичка. Ето е глей, виж как ще пиша чай, нарочно както е, брат. Много се дразня как никой не пише субтитрите, каквито са наистина, брат. Мисля, ако някой каже глей, пиши гледай. Зависи. Какво има? Ти примерно го правиш. Моля, това не го бях видял. Ви сега не го видяхте? Какво е това, е? Лад, какво е това, е? Това са мравки, Жанка. Не знам, защото тук... Едни малки са кралски. Те са тежки. Нацепени мравки. Това са някакви мравки на стероиди, сеночешките са кралици лек. Вижте, там има много мазна гозба майонез. Тук не си заслужава, но структата е мътна. Те знаете ли, че много често мравките, когато ги настъпваш, не ги убиваш? Защото са толкова малки, че не... Точно тия не знам, да има и малки, дето ги настъпваш и наистина не умират. Ама ти не са за това тук, бе, брат. Защото кожата ти е много мека и няма такова налягане. Само едно да отиде там и да види какво става други. То разузнавач, да, винаги има една разузнавач. Айде! Тръгват. Добре. Брат, в Индия нашите работи с мравки. Трябваше да мислим някакви луди работи, беше леш. Аз днеска гледах Донито, брат, дет разправя там за това, за Индия. Аре, момчета. Сещаш се се оперка. Виж как се наредиха, голяма риба Ама беше. колко мравки имаш? Те направо те ядяха тогава. Направо слизаш от колата и директно тръгват. Бяха едни други мравки, брат, едни дребни и те скачаха даже, май. Винаги, брат, смисъл, ако има нещо сладко направо. Костана, къде се закачих? Мале. Бъхче. Ти си брода. И сега 2 минути гня. И тогава, как не е бад в коментарите, че не сме хванали риба? Как бе хванахме? Просто аз след това... 3 цигана си хванахме, си изпържихме. Нещо се случи, просто че аз не успях да го снимам това нещо, защото аз знам какво се случи, ама не е за влог. Да. Не беше нарочно. Можем да продължим. Не мислих с правилната глава тогава, брат. Така мога... Там са две, другата където къде е топката. Така мога да го кажа. Аз съм ходил да снимам и такива мачове, между другото. Бил съм оператор за телевизия. Да. И свяниха. Снима бокс. Бокс и волейбол съм снимал. Даже те видяхме, викам, ето го, Жанката. Наистина ли? Гледаме в това, в Дискорд сме събрали и гледаме боксовия матч. И те, нали са камерите са в различни ъгли. И като пуснат някой от камерите срещу тебе и те виждаме тебе. Жанката. То по някоя телевизия дете сигурно само вие гледате, ама... Няма проблеми. Много ме изгърбиха с парите, маняци, знаете тия телевизори. Много гърбят, да. Даха, че ще ми дават по 340 ляна на снимачен ден. И нищо не давах. Нищо не ми даваха накрая. Те са те гърбят. Не, те са, защото да си, нали съм студент. Затова искаш да гърбиш хората, имаш. Да си го върна, да.
Да. Много са ме гърбили маняци. Много са те гърбили, затова се искаш само да гърбиш. Ама не, пак искам да прекъсна процеса, брат, не е те. Аз мисля. Не е наша. Не е наша. Аз исках, че дойде да се говориш с нас, пък че да спортуваш. Джеската, виж колко допенци има обаче. Въй, колко е потен. С колелото ли дойде? Не, ти отида да го вземеш, нали? Отида да го вземеш от тях. Джеската. Не, той си е дошъл сам. Не, ти какво ти има, е? Почувам се. Готино ти е, май. Да. Малко като дядовците си такова. Седна на пейката и гледаш децата как си играят младите. Той аз съм те, много ми харесва. Сте и гледам живота, брат. Направо мега чичката. Аз като не излизам от вкъщи, като изляза и такова ценя навънка колко е горе. Това е много хубаво, да. Да, свежичка, да. Аз съм им казвам на другите, вие дето излезете всеки ден, изобщо не цените излизането навънка. За вас излизането навънка е нещо дейли, нещо супер нормално, така аз като изляза и направо... Да, ма ние ценим стоенето вкъщи. Да. При такова, че вкъщи си на компютъра само, пък брат вкъщи толкова много неща други може да правиш. Можеш да лежиш на дивана, да гледаш такова. Си пък само това правиш. Да сготвиш нещо, да таковаш. Как бе спагетите на сторитата? Това е за последните 4 години не спагети направих. Как бе? Не бе, стига. И една мусака. Не, и други съм правил. Колко тиква изпекох, брат? Какво? Айде дай, гледам те. Ти от по-ниско към по-високо. Аз не. Не мога да се дигна отляво. Докъде не можеш? Ох, мен рязко ме заболя рамото. Ауп. Много хубав удар. Джеската. Джеската. Някои хора трябва да си оставят да се правят битови, брат. Смисъл. Тихо е, шматка! За първи път май, нали? Как бе 3-2 за нас, бе, брат? Те ли? Как бе? Значи, кой взе стека с вода? Те ли? Значи... Ние спечелихме сърцата на публиката, може да попиташ нашите противници. Те винаги съжаляват губещи си, брат. В принцип те, ама. Илянски ми пред камерата, къдеш? Браво! Трябваш да му я пуснеш къса, ти много дълга му я пусна. Айде му, правиш я. Браво е! Майко, това беше победа, не ме интересува, бе! Не, брат, добре! Трябваш да я вземи, че много рано се зарадва, брат. Да, брат, да. Само. Предаваме на живо вашия матч. Girl, you know Една точка ли е това? Мисля, че пред... Так му предавам на живо. Ама те... Кой спечели те? Ти ме изостави, изобщо не ти предава на живо. Наистина. Аз съм това блесинг, защото се оставих с по-добър от мен. С по-отдален. В принцип, оставихме ги да спечелят. Браво, момчета. Оставихме ги да спечелят, защото да има интрига и следващата игра, която ще направим, да спечелим ние. Girl, you know Искам да кажа, че са много слаби и беше изключително лесно да ги В победим. момента сме при репортерите. Да, след мача така. Имаме лайв, на живо бродкастваме. Мача, автор мача по-скоро. Колко игри играхте? Така ти е колата, брат. До колата ще ходиш тротинетката. Това много е трудно да я изкараш оттам, да знаеш. За къде снимаш? Няма я. За YouTube. Как сега въпроса? Най-добрият влогър. Най-добрият влогър, последвайте го. Скоро прави 100 000 абоната. Не. Направих 20 скоро, между другото. Ари, бе! Ами включа не е в мен. Направи миналото лято, бе. Да, аз тогава спрях да качвам. Тари, не е в тебе. Що гледаш там горе, гледай в камерата. Забравих, Не е в тебе ключа. защото гледам да си говоря с тебе, брат. Ари, кажи, бе! Включа в чантата ми, да, не е в мене. Добре. Гледам, аз и така съм и при подкастите, специално не гледам в камерата, такова да си говоря с публиката, брат, ами аз той си говоря с човека, брат, очи в очи, брат, смисъл да искам да му гледам реакцията, да видя как ще реагира, да се издаде нещо, брат, ще много издават. Аз сега какво ти казвам с моите очи? Малко са празни. Дай пак. Ауп! Бачо! Бербо, че ли си? What?
Направо бах ти удара. Това сигурно, че играем FIFA тако. Не, сега си купих Air Force X Supreme. Направо мечта се сбъднах. Ти са 300 лева, каква мечта си сбъднала? Защото ма кефят много обувките. Те са бели Air Force има. Бели Air Force тук пише супер. Много са ми хубави обувките, брат. Air Force черни. Не може ли просто да се радваш, че имаш обувки? Аз се радвам. Аз това се радвам. Сега се събрахте и сега ще има пак кой какви пари. Аз съм виждал тениска Nike, панталони Nike. Без пари и това е без пари. Какво? Всичко е без пари. Как бе? Аз ако не бачках с футшоп направо, никакви пари нямаш да дам за дрехи. Не, те даже. Никакви нямаш. Просто... Никакви ми изобщо не ме дреме, брат. Ходили сме как бе? Преди участие винаги с тебе до магазин, примерно да си купиш точно дрехи. Да, само пак няма дете като вас да... някакви. Аз ли давам толкова пари за дрехи? Ама не, на мен това ми харесва. В смисъл, аз не се обичам. Да, сега ако... Аз си ги нося, аз си ги пазя, ти знаеш как си пазя. Ако те интересува културата на това как да се обличаш, да влизаш в някакви филми и такова. Аз това искам Air Force-ките. Аз дрехите ги нося, брат, колко да е хубаво гол. Знаеш, че белите, те имат история белите Air Force-ки. Много добре се фитваш, же. Брат, Мелито Мелито, да. Всеки път тя ме облича. Мелито е много добра просто. Преди да се запознаем с нея, направо се обличах потресаващо. Ходиш с другото и виждам и вас. Сега Виксана, ти такова, знаеш всички как такова се обличат и аз те се обличам. Аз хиш, брат, не ги разбирам направо. В началото, като почнахме с Виксана 2018-2019, направо хабер с някакви дрехи, какво е модерно. Аз в цех съм работил цял живот. Изобщо... Декатлона си. Искате ходиш с клин да сваля още повече килограми. Много голям, не е то. Много е удобно, брат. Твоя клинка не теб за приемат. Да, той курсет май са такова, да стяга. Не мога да обличам резата. Купих с много хубави резени места. До година. Ама такова е, аз са кефя много на дрехи, смисъл наистина. И си ги пазя, гледам си ги. Казвам, всяко си такъв човек. На Air Force-ките им знам, те точно белите са дилърски обувки, негрите в Бруклин, най-големите дилъри са ги носили, брат, имат най-много лев. Обаче не е в културата. Той взима просто скъпи дрехи. Да. Не е вярно, в културата съм, как аз имам цех от малък, бе. Ама винаги съм в цех. Според вас той е човек в модната култура, не е. Излезнах с дрехи да посрещам майстори в кафето и да играя. И аз издавах дрехи. Това доказва, че ти си комплексар и пък хората какво ще кажат за тебе, как ще те видят. Как си с шалките да се вижда, че има шалки? Шарейзър. Шарейзър, да, що не си включи лампичката. Това е ляски го. Жанката, бил съм свидетел как примерно избира си някаква тениска и примерно има тениска за 200 лева, дет му харесва и тениска за 500 лева, дет не му харесва толкова много, ма отпред едно голямо лого, прямо бос. И Жанката, не, вика, друга тениска ми харесва повече, ама тая тук истории, работи. Не е вярно, аз оценявам, даже много пъти съм казал, примерно, никога няма да си купя Off-White. Има едни такива марки, които са твърде оверпрайс. Мисъл, сега Hugo Boss да радеш... Просто нямаш толкова пари. Не. Имам мога да си купя Off-White. Не ми пречи. Не, аз ти казвам да може да си позволиш, не да можеш да си купиш, защото ти можеш да си купиш. Не мога да позволя да го нося, да. Нали, сега за какво да дам толкова пари за нещо такова? Ама там вече наистина оверпрайс. Ти ако може да си го позволиш, аз съм убеден, че ще аз разбирам от качество на памук, защото съм крояч, брат. Аз съм... Знаеш какъв филма, брат, че повечето хора се забъркват какво е Off-White среди тия хора, които правят марката един вид basic, защото Off-White по принцип те не правят тениски, брат. Те правят костюми, те правят и такива модни работи. Ме те и Hugo Boss по принцип, бе, брат. Работи са скъпите, а не някакви... Hugo Boss са правили на SS, брат. Знаката отишъл един път до Турция, взел си една Hugo Boss тениска. Не, бе, нещо са кефе даже на Hugo Boss. Аз пак им знам историята, те са правили на германците Втората световна война на SS, на най-хубавата армия, деца били най-силните, най-опасници. Най-много ги е било страх от SS. Долу ли че SS градъшки са били, са крият по дупките, брат. И Hugo Boss им е шил костюмите, брат. Той е мега голям. Мисъл, аз са кефе на марки, които не снимат история. Не е това, че не ходя да говоря, брат. Off-White няма история ли, бе, брат? На Off-White само знам за... Virgil промени направо цялата култура, брат. Да, ама той по-скоро хората са кефет на Virgil, не на Off-White. Не е вярно. То Off-White е на Virgil. Беше.
Ама то всяка марка има история. Луи Витон, да, ама това са по-оверпрайс. Мисъл, там примерно ако една тениска струва 300 лева на Hugo Boss, наистина памука е пресован, по-лека е. Мисъл, има наистина защо да дадеш 300 лева, ма да дадеш 1000 лева за тениска, която е пак с пресован памук, не си заслужава. Може да купиш 3 на Boss. Те Off-White, като си пускат тенис, не ги пускат за 1000 лева, те ги пускат за 100. Те пускат, да бе, знам бе, те си това ги купуват и ги препродават, знам бе. Двой гледах Лил Пъмп скача от сцената в Румъния и направо се блъска в това, в оградите на... Направо си еба, майк. Той си го е качил в Инстаграм вече. Много е луд. Как може да е толкова луд този манек? Гледайте. Той си еба майката, брат. И не знам, защо го е качил. Той винаги скача на тази песен. Бам! Румъния was insane. Те даже виж, даже го пускат направо. Бам! Не го носят, брат. Много е луд, брат. И даже му пишат в коментарите Dude, are you well? И той, I fucked up my knee, I don't know how. I don't know. Skills himself. На всичкото отгоре, викса на отпочина, защото ти до сега ходих в трън. Като цяло не е често. Бах тази глава, брат. Той изгуби сигурно 10 000 мозъчни клиенти. Вай, бах, мамо. Не играете за победа тако. Ауп. Много гадна. Вънка. Опа, маняци прибрах са в нас. Е, тук от удара с глава съм си ебал майката на носа. Дали да се е фокусирал. Да, и някой ми звъни. Илян диджей. Е, да, маняци, много як влог днеска, много бачкахме, много играхме. Абонирайте се за канала, всеки по едно харесване. И ако не сте гледали предния влог, ето тук ви оставям клипче да го гледате. То даже направо е такова плейлист. Айде, чао!